Само на 14 години си, а вече си световен шампион до 17 години в категория до 73 кг. Кой е най-големият ти противник? Нямам такъв най-голям противник. Моят треньор даде всичко за мен. Достатъчно и никога нещо, което ми е дал, няма как да му се отплати това нещо. И аз не мога да си позволя да го предам. Аз не съм предател. I wasn't able to trade him. I'm not traitor. To continue to be on the top, it's gonna have to work harder and harder. If we stay in the same, somebody gonna come soon. You know, they're watching him and says that I wanna be like him. Обещанието, което бях направил на себе си, беше първо да стана олимпийски шампион. И вече го постигнах и следват нови обещания, нови цели. Four years ago, his coach, he said he's ready to win the Olympic Games now. Той е единственият, който може да вземе медал на Олимпиада при такава системата, без да се напълни. Той става олимпийски шампион. Моята лична победа се превърна в национален триумф. Ти успя да се превърнеш в победител и да вдъхновител на цял един народ. Аз вече бях ударил дъното тотално. Can he hold on to it? Hold on to it. Carlos Nassar has not made a snatch. Изключих тази опция провал. Просто вече твърде много бях се провалил в очите на народът ми. Never in 1 year any sportsman achieved European champion, Olympic champion and world champion. Never in the history in Bulgaria.